този свят съм самотен и тъгата ме убива. Не намирам аз покой, всичко тук е суета. Но по пътя срещнах него, снежен глас ми проговори: аз Исуса приеми ме, ще намериш благодата. Че аз обичам те и знай не си самичен ти. Ще спра сълзите ти само в мен, ако повярваш ти, че аз обичам те и знай не си самичен ти. Ще спра сълзите ти само в мен, ако повярваш ти. На този свят съм самотен и тъгата ме убива. Не намирам аз покой, всичко тук е суета. Но по пътя срещнах него, снежен глас ми проговори: аз Исус съм, приеми ме, ще намериш благодат. Че аз обичам те и знай не си самичен ти. Ще спра сълзите ти само в мен, ако повярваш ти, че аз обичам те и знай не си самичен ти. Ще спра сълзите ти само в мен, ако повярваш ти. Благодаря ви. Сега, ако обичате, двамата млади да се справите. Въпросът ми е към сестра Вероника. Сестра Вероника, доброволно ли си решила да се обвържеш в свято обещание да годеш с брат Любчо? Да. Силно кажи да, никой не чуда, майка ти не чуда, а па се къро ти, не знам. Да. Да, ате така, силно. Оказал ли ти е някой влияние, някой да те е накарал ти да вземеш това решение, а пък то да не ти се иска? Не. Да? Не. Не. Дайте я микрофон, защото нататък никой не чува, аз съм до нея не чувам. Добре. Брат Любчо, доброволно ли си решил
да обвържеш живота си в обещание на свят годеж с сестра Вероника? Оказа ли ти някой влияние при това решение, което си взел? Не. Добре. Сестра Вероника, убедена ли си, че по Божий план това лице, т.е. брат Любчо, е определено да бъде твой бъдещ другар? Да. Добре. Брат Любчо, убеден ли си, че по Божият план сестра Вероника е определена да бъде твоя бъдеща другарка? Да. Добре. И сега отново се обръщам към сестра Вероника. Ако по това време пред тебе сестро излезе по-хубаво момче, с по-добри качества, с по-добри приеми, можеш ли да развалиш годеж и да се отправиш към него? Не. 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 Сега, аз ви предупредих, че пред Бога говорим, това бъдете сериозни, защото всичко това се записа в небето и Бог ще ни тези сметки. Брат Любчо, ако пред тебе се появи по-красиво момиче, по-добро, с по-добри възможности, готов ли си да затвориш пътя на годежа и да отидеш към това момиче? Не. Не. Обещавате ви двамата през годежния период да направите всичко, което е нужно, за да може брака ви да бъде щастлив, или ако нямате допирни точки, да се разделите. Да. Да. Добре. Може да седнете. Сега родителите на Вероника, вие обичате. Госпожа, съгласна ли сте с този годеж? Разбира се. Някой не ви ли оказа въздействие? Да е говорила Вероника, слушай, щеш, аз отивам, не ме интересува. Не. Няма такова нещо. Добре, добре. Вие знаете. Готова ли сте да приемете Любчо като ваш син? Да. И да го наставлявате внимателно, когато греши? Да. Готова сте. Добре. Може да седнете. Вие двамата. На Любчо родителите. Ако обичате да се изправите. Сега забравихте името, бащата на Любчо. Съгласен ли сте с този годеж? Да. Няма ли оказано въздействие върху тебе, давление от Любчо? Виж, трябва да я взема, няма средно положение. Има ли въздействие или няма? Не, няма въздействие. Добре, към майката. Съгласни ли сте с този годеж? Не е ли оказал давление Любчо на тебе? Да каже, мамо, слушай, трябва на всяка цена. Не. Добре. Сега, готов ли си, таткото на Любчо, да приемеш Вероника като твоя дъщеря? Да. Да я наставляваш бавно, внимателно, Да. да понасяш бавно нейните грешки Да. и да я учиш бавно в живота. Да. Да. А сега, госпожа, към вас. Готова ли сте да приемете Вероника като ваша дъщеря? Да я учите много внимателно. Вижте, никой друг не знае какво става в дома, както знае майката и снахата. Сега има една приказка, снаха и свекърва ги няма на снимка, и ако има апарат, който ги е снимал, той е гръбав, ама те ние няма да го приемем това. Можеш ли бавно и внимателно да понасяш нейните грешки и да я учиш постепенно да върви нататък? Ами добре, благодаря ви, да сте живи и здрави, можете и вие да седнете. Сега ще чуем още една песен и след нея
Ще видим към обявяването на годеж. Ако обичате да си изправите вие двамата, не само те, да изгледат малко вие. Как да разговаряме? Какъв да бъде нашия разговор помежду ни? Ако искаме Святия Дух да действа върху нас, да действа в дъртата ни и да действа в бъдещето семейство. Песен на песните, 2 глава, от 1 до 4 стих, ще ви моля, ако може да го научите на глас.
Там се казва: аз съм Роза Саранова и Долински крем. Както е крема между тръните, така е любезната ми между дъщерите. Както е ябълката между дърветата на сада, така е възлюбленият ми между синовете. Пожелах семката му и седнах под нея, и плодът му бе сладък в устата ми. Доведе ме в дома на пирование и знамето му над мен бе любов. Какво трябва да запомните? Дори тогава, когато афект отвътре ви напада, за да се нервирате, да почнете да говорите, прочетете песен на песните, втората глава от 1 до 4. Никога не мислете лошо един за друг. А сега, цялата църква нека да се изправи. Сега. Малко до нея. Така. Защото ти играеш ролята на майка на баща. Там той е само баща. Ето така. Сега. Така. Ние ще количим, вие останете прави. Боже велики и праведни, да бъде благословено Твоето свято име и Твоето свято триединство. Господи мой, пред Теб са изправени Любчо и Вероника. Те искат да бъдат годеник и годеница. Те искат да свържат семейство. Те искат да бъдат семейство, да създадат на Божно потомство. Господи, много Те моля да ги благословиш. Много Те моля Ти да помогнеш, да могат те да съединят живота си, да съединят сърцата си и да бъдат годни един за друг. И оттам да помогнат на много хора да дойдат при Тебе за спасение. Моля Те, Господи, благослови този годеж. Моля Те, Ти помогни той да мине под Твоето ръководство. Както тук, на земята, аз съединявам ръцете им, така, Господи, Ти съедини живота им. Моля Те, помогни да могат да Ти бъдат верни и угодни. Помогни Любчо и Вероника да бъдат за пример, както в града, така в квартала, така и в целия свят. Нека Твоята воля да бъде и Твоя свят дух да ги води и ръководи. Моля Те, Отче, за Твоето благословение на този годеж и за Твоя мир да царува в сърцата им. Амин. Амин. Честитко и Бог да ви благослови. Жив и здрав, Бог да те благослови, да си жив и здрава. Така, може да седне църквата, вие оставате прави. Вие нямате право да сядате. Не, вие седнете родителите, само младите. То виж по, като си млад, вече нямаш право да седиш. Само старите. Така, сега една песен ще чуем от нашите млади за годеши. След това вече да се готвят. Аз ви казах, как му беше името, забравих. Вие си знаете имената. Гошо, хайде, те си знаят имената и ще се сетят. Една песен от вас.
дойдох заради теб. Помислих, че когато ме видите, ще ме прегърнете и ще се радвате. Но вие ме проклехте и ме разпнахте на кръста. Защо? Аз толкова много ви обичам. Благодаря. Хайде сега старейшите на тази църквата. Е тук пред тех, ела. Пред тех. Много се радвам за сестра Вероника и брат Любчо. Поздравлявам ги, че издържаха и успяха да дадат пример в град Дупница, в Гизел Махала, не само тук, навсякъде. Пожелавам на всички младежи да последват техния пример, за да бъде радостта ни пълна. И с това ги поздравлявам с Псалми 127, Псалм 127 с първи и трети стих. Сестрата ще го прочете. А стих казва следното. Ако Господ не съгради дома, напразно са се трудили зидарите. Ако Господ не опази града, напразно би страждал. А третия стих казва: ето наследството от Господа са чадата и наградата от него е плодът на тробата. Благодаря. Сега молитва за тях. Може да цумиш момичето, тя ти е дъщеря, няма страшно. Не, другите може да останат цена и ти се моли за тях. Винаги Татко наш небесен, колко много ти благодаря, че ти направи така, че нашия брат Любчо и сестра Вероника са тук пред теб. Моля се да благословиш този гладеж. Ти, Господи, да бъде с тях, да излез това свято тук върху тях, за да може да издържат. И един ден, Господи, като ти има деца и те да бъдат тук в молитвения ти дом. Оставяме всичко в твоите ръце и нека бъде волята ти за всичко и нашата. Амин. Амин.